И здравейте, гайс! Имам нов канал. Имам нов канал в YouTube, ще забавляваме, ще качваме и... Да, 50 абоната и ще пускам марчета, така че нека започваме. Така, мисля... Ето тази игра е най-тъпата игра в света. Така, това е друг въпрос. И мисля да играем точно нея, брат. Ще играем нея, брат. Ще играем нея, братчето ми. Ще играем нея. Наистина, не съм слаб. Имам някои неща добри. Да. Разбира се. Това ми го гифна един мой приятел. 5 лева, брат. Имам 2 милиона, братлет. Аз буквално имам 2 милиона. Да, ще забавляваме, ще качаме. Днеска искате да направим 200 лайка, час 2. Окей, айде, 200 лайка, час 2. Обещавам ви. Добре, трябва да сложим нещо от най-силните. Трябва лерото е слабо, наистина много е слабо. Да, кое най-много тежи. Трябва да гледаме кое най-много тежи. Верно ли тежи толкова? Мисля, че трябва да сложим това. Ето това трябва да сложим, мисля, че. Не, гайс, отказвам се, съжалявам. 200 лайка, па ще гледам по на друга игра. Но каква ли друга игра да играм? Запомнете ме, ще играм на Destiny Impress, ама моля ви, не коментирайте, не съм жена, просто е доста яка играта, има хелийски апдейт. Ще бъде да играм на нея, гайс, да, окей, ще играм на нея. Само да не ми прекъсвам, моля те. Да, разбираш, че почва много да ми прекъсва. What the fuck? Който гледа, ето ми го името, пращате покани. Ето го името. Да. Пращате покани. Само ако искате, да ви казвам си въпрос. Ако искате да играем, заедно цъкайте. И имам една уловка. Ако направим час 2 и направим 5000 лайка на другото видео, ако има час 2, ако направим 5000 лайка на час 2, ще направя Roblox игра. Ще направя Roblox игра само за нас, само за който ме абонира и да. Само ако стигнем. Secret Agent. Bro, Secret Agent. Не ми показвай, брат. Знам какво се прави в тази игра. Трябва да съм Secret Agent, брат. Да не съм ти... Това много ще им прилича, брат. Точно като мене. Черно-бял, брат. Майка ти деба. Трябва ми пса. Маме, моля ход така гол, бе, деба. Мам, много обичам такива неща, човека. Аре, бе, майка ти. Аз знам какво трябва да си задам, бе, не ми показвай, бе. Забравяй да кажа, че малко съм болен, нали. Това дано да не е проблем за вас. След няколко дена ще се оправя, да, за сега съм болен. Съжалявам, но утре, например, утре няма да стигам, съжалявам, просто защото е Хелоуин и ще празнувам и аз си приятели. Да, съжалявам.
Но в събота и неделя ще седим доста. В събота и неделя ще седим доста. Ако до тогава направим 50 абонирана, вече му пускам лайв даже. Едва ли, така че поне 10 да стигне, поне 10. Аз ще бъда доволен. Аз ще бъда доволен, да. Аз ще бъда доволен. Те са яки, бе. Те са яки, бе. Яки са. Ма трябва да ми обуща ми трябва. Оу. Girl. Оу. Флаки стайщик. Оу, броски. Оу, броски. What the hell? Брат, всички ма гледат, бе, брат. Защо всички ма гледат си да те едно място при мен, като ме видят? Абе, ще бъдем още по-модерна. Брат! What the fuck? Защото все пак съм секрет, брат. Аз съм секрет. Между другото, преди малко ще се научих, между другото, за това да почна да снимам. Аз преди малко се научих. И просто решиха и този ден, дето днес сме на училище, брат. И си викам, аз съм втора смяна, ще снимам видео и ще покажа на хората колко съм слаб на дресни прес, брат. Аз си мислих точно на дресни прес, обаче си мислих, че вие ще ми кажа, че съм някаква жена, брат, ама не съм, мисля, съм жена. И съм. Ама между трябва да сложа нещо на гърдите. Защото едва ли ще минам на първо място така. Окей, айде ще сложим някаква тенска. Абе, ти нормална ли си, бе? Да, е вип, бе, брат. Не, задо е вип. Майко. Мале, между другото станах 6:30, брат. Брат, виж бе, брат. Бах, тяките му боли. Абе, ако се направим това, дали ще ни отива. Абе, броски, на това да си... бах ти газото, чакай. Що па да го махна, бе? Ти ли ще ми кажеш маха, бе? И аз си бъркека се. Мисля, добре, гайс. Смисъл. Е така. Бе, добре съм, бе. Аре, така ще ходя, аре. Аре, готов съм, гайс. Чакай, какво да правя? Мале, как си мисля? Между другото, компютъра е такъв, дето може да се мести. Е така, като пръсти. Гледам телевизия на Майнкрафт, брат. Мисля, че ще бъде малко яки поне. Защото това лице май ми отива доста. Въпреки, че секрет агент означава ли преведено точно... Не знам какво означава, ама да. Ма се тая, просто се тая. Марки измриксър, брат. Не знам от какво ще тук ще почна да сте. Брат, днес имах по човек и... днес имах по човек и общество, имах по география, имах и по... чакай, какво човек и общество? Аз съм... имах по български география, математика... И това е бай. Не, по български имахме, по български. Днески няма литература, yes girl. Сигурно. Брат, нормално ли е, бе? Пише секрет. Секрет, знаеш ли какво означава секрет? Аз съм си спрял звука ли, бе, брат? Я чува малко играта и бе. Ще да не я чува. What the fuck? То това е... чакай. Вей. Не, чакай, какво направим? Добре, аре така. Не, много е тъпо, вратаем на първото.
7. Не, днес ще правя тест по математика и много ме страх между другото. Приговорих си обаче... всеки го станах на тестовете, не са па чак толкова трудни. Да. Заповедете 6. Аре, заповедете удача 6. $200 лайка и пускам час 2. Пускам час 2. 200 лайка и пускам час 2. Между другото, не искам да ставам известен в YouTube, просто искам да имам поне някакви лайка, искам да се хваля, брат. Не, че имам приятели, не, че имам много приятели, просто искам да се хваля, просто. Затова 200 лайка и правя час 2. Знам, че са много лайковете, ама ще ги направим. Ето му, брат. Ето му. Тя правя пози, ама аз съм гърч. Girls, кой са малко? Моля ви, не ме мислете за жена, просто играта е яка, има хелийския вид, вижте колко е яко тук украсата. Ма защо всички са с бял, бе, брат? Аз да не съм грешил цялата форма, бе. Вярвай. Ама гъл, брат, не съм на първо място. Аз не вземи на трето, what the fuck, къде съм? Брат, аз съм на девето място, брат. Смисъл, бах ти да потията, човек. Бах ти да потията. Чакай, защото камерата ми е такава, бе. Окей, чай нещо. Да. Сетих се. Сега е по-добре. Ма пак. Добре, още. Не, още две, още две, брат. Така е вече по-добре. Това е по-нормално, брат. Ако искате някакви други игри и знаете нещо много по-яко в Roblox, пишете в коментарите. Ще лайкна тези коментари, които ще пробвам. Разбрахте ли? Тези, които коментари вече съм ги пробвал и те игри, които са ми вече малко по-нали тъпи, не ме разбирате погрешно, просто да. А пък тези, които не съм ги пробвал и са някакви забавни, пишете в коментарите и ще ги лайкна и ще ги пробвам, обещавам. Наистина обещавам, спазвам си обещанията. Да. Ма чакаме, ние сме почнали ли в Retile Worker? Брат, тук ме помислиха за някакъв англичанин, брат, да не съм ти бати Тахир. Бах ти наглите. Изчезвай. What the fuck? Винаги съм ползвала това нещо, когато съм играл с приятелите ми. Това най-ново лице съм го ползвал, затова ще го ползвам и сега. Ногтите са ми добре, няма да ги махам ногтите. Ногтите са ми окей. Когато снимам на лайв и тогава му ми казват всякакви игри, буквално ще ги пробвам, обаче има доста време, защото трябва да направим такива 50 абоната, така че имам време, едва ще ги направим скоро, така че успокойте се, няма нищо, гледате и се трудите да го запомните. Не, метал съм. Сложи ми училичка, брат. Едни училичка, брат. Майко.
Бах ти мадамата, брат. Бах ти мадамата, бах ти мадамата. Ох. Между другото, само да ви покажа на нещо. Имам и Майнкрафт. Не е истинската, обаче. Нали пак става за нещо. Ай. И сега веднага почне да ми лаги, нали? Оф, добре. Защо? Не, брат, махай се. Чай, че нещо стана и се бъдна, брат. Брат, май съм под прикритие вече, бе. Не искам да съм на последно, аз искам да съм на първо, брат. Ай, сложим някакви оградлици тук. What? Встана, бе. Брат, какво стана, бе? Какво? Ще ми дава да влеза. Гайс, не ми дава да влеза в DressingPress. Гайс, не ми дава да влеза в DressingPress. Буквално не ми дава да влеза в DressingPress. Някаква ли игра друга? Брат, чакай бе, сериозно, не ми дава да влеза в DressingPress. Буквално не ми дава да влеза. Окей, съжалявам, но ще игра на някаква друга игра. What the fuck? То ме изкарат играта. И вие видяхте, нали? И вие видяхте. Добре, на каква игра тогава да играм, бе, брат ми? Добре, играта видял, брат. What the fuck? Ба, игра на някакъв паркур, бе. Не, бахте тъпотията. Не, паркур е тъп, паркур е тъп. Не знам каква игра да играм. Брат, стейгари, дет съм играл. Ма то сигурно сестра ми ги е играла, в смисъл. То компютър е мой, така че... Не ми пука. Ще ми... Брат, защо не ми... чай, пак ще пробвам. Защо не ми дава, бе, брат? Ешка не ми дава, брат. What the fuck? Окей, бе, ще игра на някаква друга игра, окей. И явно сега ме мрази. Не, няма игра на стила време, защото... какво е това? Билта бъш. Тук ми дава вече. И да видим. Какво е това? Да се прави тук. Пета игра. Мати тъпата игра, тази е нормална някаква игра. Добре, дайте измисли някаква игра, бе, гайс. В смисъл... Няма спирам видеото... да, видеото за някаква тъпоти. Днес видим някаква яка игра, си играем. Няма игра на математики, защото съм ултра зле, брат. Брат, Squid Game, ай, скапам те. В събота между че имам на евента в стила Брено, да знаете,